Световното първенство вече е история, а Испания е новият шампион. Време е да направим последен поглед към представянето на Англия. Какво се случи в полуфинала срещу Аржентина, как отборът реагира в матча за третото място срещу Франция и какви са основните изводи от първия голям турнир на Томас Тухел начело на трите лъва. Полуфиналът, който Англия загуби с 1-2 от Аржентина, може да бъде разделен на две части. Преди гола на Антони Гордън и след него. Първото полувреме беше доста равностойно. Аржентина успяваше да изпълни целта си да накъса играта максимално и да не позволи на Англия да наложи своя стил. Имаше много единоборства и нарушения, но въпреки това Англия успяваше да оказва натиск и преса, да не оставя време на Меси и да стига до добри атаки по фланговете. Първите минути на второто полувреме бяха доста интензивни и двата отбора започнаха да атакуват по-смело. Стигна се до откриващия гол на Гордън. След атаката започнала още от Пикфорд с успешно излизане от пресата на Аржентина. Хари Кейн в любимата си позиция по-дълбоко по терена намери Роджерс с директно подаване, а след спечелената втора топка от Райс, играчът на Астън Вила центрира към Гордън, който се включи на скорост. Това беше типичният директен стил на Тухел, с много скорост в изнасянето и по двата фланга. След тази 55-та минута обаче дойде и най-ключовия момент в матча. И той беше далеч преди смените на Тухел, за които всички говорят. Гледах двубоя отново, след като емоциите отминаха и ми направи впечатление нещо важно. Веднага след гола Англия не се прибра доброволно да пази резултата. Футболистите продължиха да се опитват, подчертавам да се опитват да пресират високо и това се вижда ясно в няколко последователни ситуации. Просто срещу себе си имаха отбор, който не само, че не се беше смутил от изоставането, а сякаш беше придобил още повече увереност. Въпреки опитите на Англия за висока преса, Аржентина успяваше да излиза от нея със спокойствие и самочувствие. Например, това е малко след гола, когато те излизат от пресата и успяват да организират изключително опасна контратака, която е предотвратена от Джет Спенс. Но подчертавам, тук отборът на Англия не се е прибрал дълбоко в своята половина, а напротив, стои високо по терена и допуска тази контратака. Нещо повече, самите футболисти на Аржентина започнаха да налагат убийствена преса. Има една ситуация около 60-та минута, която според мен пречупи Англия. Играчите на Тухел все още се опитват да изнесат топката от своята половина и да атакуват пространствата, но вижте агресията на аржентинците. Първо принуждават грешка от Пикфорд, после от Джет Спенс, а накрая дори от Хари Кейн. И точно тук според мен Англия започна да се пречупва. Не само психологически, но и физически. Нормално, след толкова тежки мачове, в жегата в Майами, на надморската височина в Мексико и при натрупаната умора. Така отборът беше натикан все по-дълбоко в собствената си половина и последваха множество центрирания към наказателното поле. Именно тогава дойдоха и прословутите смени на Тухел. Той разчете, че отборът се нуждае от свежа кръв, но трябваше за кратко време да вземе решение. Или да запази структурата и да смени само играчите, при положение, че се виждаше, че дори в тази структура Аржентина вече доминира, или да смени формацията и да противодейства дефанзивно на тези центрирания, както например подходи срещу Мексико. Когато вкара Конса на мястото на Гордън, първоначално си помислих, че структурата ще се запази и Рис Джеймс ще мине в центъра. Вместо това обаче, Тухел отново премина към система с петима в защита. По-късно влязаха и Бърни и О'Райли. Огромната разлика спрямо мача с Мексико обаче беше, че този път крайните защитници не успяваха да окажат натиск върху центриранията и да ги предотвратяват. А другата огромна разлика беше качеството на противника. Аржентина разполага с Лионел Меси, който изведнъж получи много повече пространство около наказателното поле и беше в основата на всяка опасност, включително и при двата гола, при които се виждат не толкова тактически, колкото индивидуални грешки, които бяха предизвикани от добрата игра на Аржентина. Например, при първия гол след корнер, играчите загубиха концентрация, вероятно и заради умората. При втория гол, Спенс, който трябваше да е един от основните играчи в ситуацията 1 на 1, изпита конкретни болки и не успя да противодейства на Меси. Разбира се, много е лесно след загуба да се търси изкупителна жертва и да се критикува само Тухел. Да, това решение не проработи в много ключов момент и може би дори самият той би си задал въпроса дали не трябваше да потърси още освежаване на играчите и в преден план и по крилата, с цел да се изнесе топката по-далеч от собственото наказателно поле. Но пък никой не може да докаже дали при други смени резултатът щеше да е различен. Това е изцяло в сферата на вероятностите. Също толкова валиден е и обратния въпрос. Ако футболистите бяха издържали на натиска и бяха устискали предината, дали нямаше това решение да бъде определено като гениален ход? След тази загуба за тима остана още един матч.
този за бронзовите медали срещу Франция. В крайна сметка Англия го спечели с 6-4 в един голф спектакъл, който за мен чисто футболно беше най-качественият матч, който съм гледал някога на световно първенство. Показателно за характера на футболистите е, че успяха да се вдигнат след огромното разочарование от отпадането на полуфинала и да постигнат победа с много силна игра срещу съперник от най-високо ниво, при това с много от играчите, които не са твърди титуляри. Така че този матч за третото място беше добър атестат от страна на Тухел, че работата му съвсем не свършва до тук и че има мисия, която продължава. Да, разочарованието от пропуснатата възможност да се играе финал е огромно. Но това, което успя да изгради като отбор и колектив за тези 7 седмици, е много повече от това, което се счупи в онези финални 30 минути срещу Аржентина. Неоспорим факт е, че Англия постигна най-доброто си класиране на световно първенство от 1966 година насам. При това на най-трудното и физически изтощително световно първенство, в което отборът трябваше да преодолее най-различни препятствия. Изминати над 25 000 км в рамките на един месец, което е много повече в сравнение с другите отбори. Да не говорим, че трябваше да играе мач на надморска височина в Мексико Сити и малко след това 120 минути на непоносима жега в Майами. Като се тегли чертата, дори и в самите мачове преди полуфинала, решенията на Тухел бяха в основата на това Англия да преодолее повечето от тези препятствия. Първия мач срещу Хърватия, както и двубоите от елиминационната фаза срещу Конго, Мексико и Норвегия. Конкретни примери за тези ключови решения може да видите и в предишните ми видеа след тези мачове. Чисто футболно, според мен има да се работи върху това, принципите, които треньорът се опитва да изгради и които засегнах още в първото си видео преди Мондиала, да се проявяват в много по-дълги периоди от време и в много повече моменти под високо напрежение срещу силни съперници. А това се изгражда и с повече опит точно в такива мачове. Англия вече игра срещу два от трите най-високо ранкирани отбора в света – Аржентина и Франция. Следващия матч пък ще бъде в края на септември срещу световния шампион Испания на Уембли. С него започва и подготовката за следващата голяма цел – Евро 2028, което ще бъде и домакинско.